Здравейте, приятели! А това е мястото, което избрахме за отсядането ни в Соренто. Там за нас беше важно да бъде на центъра, за да може максимално лесно с детето да успеем да разгледаме центъра на Соренто. Мястото беше много приятно, имаше си малък асансьор за багажа, с който придвижихме багажа и количката. Беше стилно, ново, може да видите, имаше дори сауна, която може да се пусне по заявка. Имаше и вана в самата стая, от която се възползвахме и аз и Пресияна. Както ви казах и в предходното по-дълго видео за пътуването ни в Италия и Амалфийско крайбрежие, ние разбихме пътуването си, защото бяхме с детето и всъщност нямаше как да го вземем наведнъж, а и така искахме да видим повече градове. Така че се наложи да спим и в Неапол, и в Соренто, и в Амалфи, за да може да видим максимално повече места. Използвахме Амалфи като отправна точка, за да посетим още Позитано, Майори и Праяно. Като цяло, ако пътувате до Амалфийско крайбрежие, е хубаво да вземете полет до Неапол и оттам да наемете кола. Ние бяхме с кола под наем и беше много лесно. Всъщност за час и половина се придвижвахме от едното място до другото, а вече от отправните точки за половин час най-много. Цената на мястото беше около 280 евро, може да се намери за 250, зависи вече дали използвате някакви промоции, отстъпки от Booking. Там направихме резервациите както за това място, така и за останалите, които ви показвам в отделни видеа. Може да ме последвате, за да може да не пропускате и тях. Както и да влезете в профила ми, има безплатно съдържание за вас, дори да не сте мои последователи. Те ще ви се покажат, може да ги разгледате. Сауната се използваше безплатно, т.е. тя влиза в цената, имаше закуска, както и всъщност за закуската имаше отстъпка, тя не беше включена в цената, имаше отстъпка за едно заведение, което беше долу на центъра и я предлагаше. Но като цяло цената е много сходна на тази за нощувка с закуска в наши хотели в България. Локацията е наистина хубава, може да намерите и по-евтини места, зависи вече вие какво търсите и къде искате да бъдете и с какъв бюджет, разбира се, разполагате. Надявам се да ви е било полезно, може да споделите в коментарите вие ходили ли сте в Соренто, възнамерявате ли да отидете и полезно ли ви беше видеото. Последвайте ме за още такива видеа и места. Ние посетихме и плаж в Соренто, Спиагия ди Маринела се казва плажа. Много е хубаво да го посетите, ако пътувате всъщност през лятото, както ние бяхме през летния сезон. Просто уникално е да отидете на плаж. Той се заплаща допълнително. Ще кача отделно видео за плажовете, които посещавахме. Отделни видеа за всеки един плаж, така че следете ги. В описанието ще сложа точното име на плажа и малко повече информация. Благодаря!